на 10, 11 и 12 юни три концерта правим в доходно здание. 18 часа е началният час на тези концерти. На този юбилей ще бъде представен една сватба, която е премиерна, с име „Харцой се женят“. Това е една кацеловска сватба, чието мои теренни проучвания по повод докторската ми дисертация съм ушетал от селата около Две могили, Кацелово, Чилнов, там каквото се сетите в региона. И материал, който съм събрал, направо сам си каза „Направи сватба“. Просто е много интересен. Предсватбени обичайни обредни действия са много интересни, характерни са само за там, за него регион, което го прави уникално само по себе си. И така се роди въпросната постановка „Харцой се женят“, която е хореография и режисура Богдан Донев, музика доктор Петю Кръстев, мултимедия има, тя е дело на Евгений Иванов и сценографията е дело на Виолета Радкова. Тя е съставена от три части. Започваме с предсватби обичайни обредни действия. Втората част е самото шествие, извеждането на булката, забулването и третата част е самото веселие в самата сватба. Във втората част ще бъдат представени и нови, и естествено стари танци, образци, като „Гралски вихри“, „Рощоклиска празнична суита“, ансамбъл ще бъдат представен, всичките звена, детски танцов ансамбъл в двете му групи, концертен ансамбъл, танцов, ветерани ще бъдат включени също в самия концерт. Колежката Румито е диригентка на хора, тя също ще бъде представена, хора ще бъде представен с отделни две композиции. Оркестъра също ще бъде представен като отделно звено, въобще всички звена, членуващи в фолклорен танцов театър на Айден Киров, ще бъдат представени и съвместно, и по-отделно. Около 130-40 човека ще излязат на сцената в трите поредни вечери. Билетите ще бъдат пуснати в продажба днес от 12 часа на касата на театъра. С работното време на театъра, което е от 10 до 2 и от 2 и половина до 6. По две причини. Първо, ние сме от този край, в крайна сметка. Това е една група, която е много слабо изследвана и затова ми беше интересна като тема на докторската ми дисертация. Именно нещо, което не е изследвано много, което почти няма нищо описано. Има отделни статии на Анчо Калоянов, но в нашата хореографска част почти нищо няма, да не кажа нищо. И затова ми беше интересно. А село Кацелово се оказа най-капсулон харцойско село. Те назад във времето са се женили само в селото. Никакви придошли от други села и са се запазили много хомогенна такава харцойска смес. Главният ми информатор, имах много, но главният ми информатор е с благодарности на тази жена, казва се Баба Хуба, която е 24-та година и е много атрактивна бабка със всичкия си. Беше ми безкрайно полезна. Тя де-факто, аз де-факто правя нейната сватба. Като се върнем назад, значи тя е 24-та, кога е оженена на 18 години, а носията, която ползвам апропо за булката в моята сватба, е нейната носия. Булката в сватбата е облечена в автентична харцойска носия на Баба Хуба. Въобще смятам, че ще бъде така, ще представлява интерес за вас, малко по-обемисто произведение, с, пак казах, с различните цикли в самата сватба и така помъчихме се, поработихме с няколко спирки, смятам, че стана едно приятно произведение, наред естествено с другите образци, които поддържаме естествено в ансамбъла, ще бъде така част от репертуара на фолклорен танцов театър на Айден Киров.
Между сцените ще има някой да разказва нещо или как ще става? Между сцените заповядайте на концерта. Ще има нещо, да. Заповядайте на 10, 11 или 12, която дата се изберете от 18 часа. Да, ще има нещо между сцените. Ще видите какво.